И какво става, хора? Аз съм Crazyvo и днес играем един мап на име Don't Take Damage. Сега само ще кажа, че да, видях този мап от D до D, ако някой го гледа, не казвайте, че съм го копирал. Защо съм го копирал? Мапа е много як и ме изхефи, гледах само до 7 ниво е това там. 8 изглежда яко. И да, 8 са. И виждате, че сме на половин сърце. Само секунда. Ето тук, да, на половин сърце сме. Ето, Created by Brendan MC. Тук пише Rules, Playing Normal. Да. One player, sometimes you may die twice. Sorry. Playing Adventure, Find button on each map. Command blocks enabled. И have fun. Ето тук 1.8.9, don't take damage, read rules first. Така, ето. Добре. Easy peasy. Преди клипа ми вървеше на около 80 FPS. Съм изпаднал много. Да, казах, гледал съм до 7. О, това много да. Тук има джампове. Ето, първо умиране. Честито. Така. Ето, като умрете, пише you
Invincible. Аз вече забравих другата част. Добре, сега ще го мина. Сега ще го мина. Ще го мина. Какво казах? Магиосник. Добре, това с едно блокче по-нагоре. Това се личи. What? То пишеше едно блокче по-надолу. То не пишеше, да си личеше, че едно блокче. Да, ето също. Който знае. Окей. Добре, май не беше тук. Изгубих равновесие един вид. Добре. What? Стъпих? Добре. Стъпих, но както и да. Не може със скок не се става. Да, сетих се. Че със скок не става. Със скок всъщност тук почти нищо нямаше да стане, щях да кажа, но ето едно нещо, което трябва да направя със скок. Значи е това така, това тук мога ли? Добре, стана. Не бе! Идеално. Добре, сега ще го мина, обещавам. Не, ако се спази обещанието, се радвам. Какво ви казах? Добре, да. Не става. Ма трябва да минава точно покрай кактусите, което е супер. Дори не бях подготвен всъщност. Това е проблема. Измислих го. What? Абе, това всъщност е... това всъщност... да, 2 блока са. Това е много тъпо. Минах отгоре. Тук какво пише? You have been grieved. Добре. Тук са 2 блока. Това табелка. Там се виждаха... Добре, това е много трудно. Казах ви, че съм гледал Дидоди, ама вие не. Хайде, не, what? Не се изгубих, къде съм. Кой да знае. Хайде, така. Кия. Хайде, бе. Не! Без мехурчета. Това беше хард. Спонж. Добре, това е май беше предпоследното ниво, не съм много сигурен.
Ако мога да се загасят огневата. Добре, тук копчето там вижда се. Личи си. Но на това ниво не съм го гледал ди. И ще спра му рекламирам канала. Добре. Добре, идеално. Супер забавно. Много забавно. Направо кеф. Ма как съм умрял в пламъци като... Да, трябва да съм умрял, защото първо ще се докосна до пламък. What? Ама аз скочих, имам оправдание. Тук няма шанс да се скочи всъщност. Добре, няма шанс да се скочи ето там, понеже са блокове и... Ако бяха кръгчета, ще да е по-лесно, нали, така заоблено, но... Много шаха си играят. Добре, ако скоча там ще е напредване. Ще е голямо напредване. Добре, ако скоча и там ще е също напредване. Всъщност, ако скоча там, трябва да скачам там, което е супер ултра тъпо. Не, всъщност, ако скоча там, няма как да се кача. Което значи, че трябва да има някакъв начин. Добре, ето, качваме се. Така. Идеално. Или там, което е невъзможно. Ето, сега ще ви покажа. Ой! Господ! Господ, казах ви го. Final level. Добре. Да видим колко е трудно. Добре, това в началото е супер лесното, ама нататък е хард. What? Не трябва... О, не трябваше да се качам. Добре.
Мога да му направя, нали, да го изиграя. Добре, то го убил без да чупи ендър кристалите, което е странно. Освен ако не ги е спамвал на ново, което ще е супер тъп. Така, добре, дупката. Добре, така, как се спира? Никога не съм превъртал ендър. What? You have one expanding. Created B. Добре. Ето. Всъщност, сега ще отворя на LAN. What? Нямам пермишън за геймата. Хора, това мисля да бъде за клипа. Надявам се да ви е харесал. Линк за сваляне на мапа ще има в описанието. И чао!